Ние сме се хванали така, плюят те, бият те, удрят те, обиждат те, късат ти дрехите, а ти не си спал 48 часа. Никой не го интересува. Който не го е изпитал, не знае какво е България. Какво е българския химн? Нямаш тяло. Душата е всичко. Всичко ти трепери. Душата. И отива нагоре. И си, това е истинското щастие. Викам, браво. Искаме само да дойдеш. Искаме само да излезем с теб. И ще ги убием. И те го направиха. Отделно като човек, ще призная, че аз естествено се притеснявах много, защото те имат семейства, имат деца. Аз се родих на село, израсах на село, вместо на детска градина баба ми почина, разказвам винаги с удоволствие и гордост, дядо ми водеше с овцете и с кравите, и с конете. Това е моята детска градина. Забите, знаеш колко е лесно да пуснеш по едно фасолче и по едно картофче. Така е живота. Всъщност, ти ще се върнеш към живота. Цялата философия на живота, когато насадиш добро и виждаш на пролет как растат такива богове и си ядеш вкъщи, майка ти или жена ти ще го свари този бог, който ти си го насадиш. Аз така уча децата си. Добре дошли в спортната джунгла. Соги Георгиев. Във втората част от интервюто за YouTube канала Спортната джунгла, легендарният треньор по самбо и бивша барета от специалния отряд за борба с тероризма Стоян Саладинов ще надникне зад кулисите на една много интересна тема – полицията. Той ще покаже една по-различна гледна точка – гледната точка на самите полицаи. Борнуинър продължава да превзема световни и европейски върхове. Разгледайте и поръчите от техните продукти на онлайн магазина им. Адресът е долу в описанието. Стоян Саладинов се завърна като треньор по време на историческата първа бойна гала вечер BKFC, която се състоя в София. Той беше във ъгъла на трима от неговите възпитаници и ще ни разкаже за всичките емоции около усещането да бъдеш в близост до екшена. Arnold Foods имат нов ресторант. Той се намира точно срещу арката на Националната спортна академия в Студентски град. Оттам може да хапнете вкусна и здравословна храна. Стоян Саладинов е човек, който е видял много неща. Имал е възможност да замине за чужбина, но той остава в България. Защо нашата страна е толкова по-хубава от всичко останало? Ще чуете много интересни патриотични мисли от Стоян Саладинов. Ако това видео ви харесва, дайте едно лайкче, абонирайте се за YouTube канала Спортната джунгла и задължително натиснете камбанката, за да получавате известия за всеки нов клип. А в нашите социални мрежи, Facebook и Instagram, ви очакват интересни новини от света на спорта. Пълните версии на тези новини може да намерите и на нашия сайт jungle.bg. Очаквам долу от вас в коментарите мнението ви за думите на Стоян Саладинов. Защо България е най-хубавото място на света? Приятно гледане! А защо според теб от години се формира до някъде негативно мнение към органите на реда? Давам ти за пример протестите. Имаше кадри, бият протестанти. Има също случаи полицаи, които са уволнени за това, че са защитавали даден престъпник. Сещам се веднага за случая с Семерджиев. Говориме за корупция, не? Да, когато би пак сгази, нали, Ян Другиран. Сега там още тече следствие, но нали, се оказа, че той им получил съдействие от полицаи, не от някой друг. Какво мислиш? Защо хорското мнение се формира толкова негативно и тези черни овци всъщност развалят целия имидж на полицията? Задаваш много точни въпроси и аз съм длъжен да ти отговоря много точно. Максимално точно. Ще се опитам. Значи аз съм треньор, примерно. Или ти, ако имаш две деца. Абсолютно различни са. А обществото
върнахме се в началото на темата. При тези промени непрекъснати в обществото, в структурата на обществото, в изгубването на ценностната система, в полицията, се нарушават също и в полицията, нищо минават, че през психолози, физическа подготовка, психологическа изпити и така нататък, също успяват да влезат хора без такава ценностна система. Въпросите, които задаваш, са въпроси не към мен, те са към теб, към всички българи, към цялото общество. Защо хората, нормалните хора, които не правят нарушения, даже и когато карат колите си, спазват законите, живеят си нормално, кротко, не вдигат скандали. Те имат огромен респект и се радват, като видят, че има полицай или кола полицейска. Аз се радвам винаги. Вечер, когато се прибирам, или чувствам се спокойно, ми е хубаво. Особено като видя млад, хубав полицай, силен, здрав. Направо умирам от кеф. Викам, гледай тия момчета. Са се обрекли на тая мисия да служат на хората. Защото те, на всички празници, се сещат, че са на работа. Като има митинги. Той тя нощ на смене тъмън се прибрал, защото няма необходимия ресурс. Разказвам ти и моя си живот. 2 дни, 48 часа съм бил на работа, бил съм по акция, едик по стък, къде викат, си отварям врата, се прибирам, дигат ме обратно на митинг. Некакви, едик, те сигурно хората са прави, нали? Аз не правя оценка, но нямаме такъв ресурс на моята длъжностна характеристика, която ме назначаваха специалния отряд за борба с тероризма. Пишеше инструктор по бойно-приложни техники и лична самозащита тире водачна група за разбиване на митинги и демонстрации. И идваха тук от чужбина инструктори и аз ходех в чужбина, да, защото да се изправиш срещу тълпата, никой не се е замислял. Аз съм човека, който ви го казвам. Замислете се. Ние сме 20 човека или 50. Тълпа, да се изправиш срещу тълпата, която върви срещу теб. Ей, не спира, и трябва да я спреш. Да я спреш, ама и да юре, и физически, и да юре, без да нарушаваш. Ние сме се хванали така, плюяте, бияте, удряте, обиждате, късат ти дрехите, а ти не си спал 48 часа. Никой не го интересува. И това какво? Да им се молиш ли? Ти няма какво да правиш. Има, значи и друга гледна точка. Тук съм много обиден на журналистите, че само показват едната страна, а прибития тако. Ама преди това, къде бяхте? Защо го прибиха? Как стана? И той като ми е набил два шута и ме е наплюл и ме напсувал, в един момент някои от тия хора не издържат. Търса оправдани от никой, нали? Но казвам истината. Всяко нещо в този живот има две, а някой път и три страни. Защо се гледа само едната? Те са добричите, невинните. Те са, ние сме ги били. Ама чакай сега. При това какво стана? Как така? Аз не съм малумен. Идвам там с униформата да се бия тълпата. Така ли? Значи ти си направил си нещо, за да заискам. Ти си най-агресивен, наплюл си ни, фърлил си шише, какво ли не са правили по мен? Плюят ме, аз трябва да издържам. Издържам, да, ама някой от нас не издържа. Или който е най-агресивният, има такава тактика. Сега с доколко и кога, вече е друг въпрос, трябва да спрат, трябва да отворят. Съжалявам, вече просто не успявам, не глеждам наново. Но ако ме поканат наново, ние така тренирахме. Делиме се всеки ден на тълпата, 10 или 20 човека и го отработваме това. Как се отваря, го прибираме най-агресивния отзад, без да го биеме. Има си
задържащи, водещи техник, свалям го долу, ставам белезници, всичко това е заснето. Ние си имаме наш човек, който снима. Не журналистите от другата страна, защото е важен ъгъла, от който се снима. И какво се вижда. Наша камера, наш журналист, всичко това снима, че е перфектно. Так, поставяме го, слагаме го там настрани и го прибираме в буса, да не настине човека. Прибираме си го и той не има оплакване. Срещу нас не има жалба. Ема това е хубавия начин. Еми да. Но примерно за случай, да, който аз ти казвам, се влизаше, сложили ги до колоната и гирите, те вече са с березници, с такова. Тогава, да, има. Кога е настъпила и кога спира, затова така, аз съм готов наново да проведа и такива семинари в полицията. Не само сред гражданите, наново моите колеги инструктори с колегите, които точно това работят, защото аз съм човека, дето точно 20 години, 20 години това правих. И участвах в всички демонстрации, смяна на строя. Ме дигаха, първоначално те дигат, ти не знаеш нито какво да правиш, аз никога не ни обучавал, никога не сме излизали срещу тълпа. И тогава пак се мери човещината. Навсякъде се мери човещината, приятели. Винаги трябва си човек, където и да си. Знаеш какво съм правил? Мога да ви разказвам с удоволствие. Който е най-агресивен, не го убия, а почвам да говоря с него. Вичам, най-дребния ме държат, най-големите ме държат от двете страни и вървим и викам, ела бе, кажи какво е. Ама искаме, еди, какво си ме... И аз, то мога да звучи малко и като такова му казвам, ама аз не съм пратен за това тук. Не е към мен, не е това начина. И мен ме чакат къщи и тебе, сега са ни пратили тук да се изтрепваме. Не е това начина. Протестирайте, но не чупете. Протестирайте, но не палете. Ви искате да влезете, влезнаха, помниш, Народното събрание, Министерския съвет, изпотрошиха всичко. Не е това начина. Аз това го спирам. Аз не имам нищо против, защото съм съгласен с тях. Примерно, който иде и протестира, кои беха скоро пред Министерството на земеделието или пак на такова. Да, те са, абсолютно съм сигурен, че са прави. Че не са оценени, не им е платено на време, там субсидиите, които им се полага. Доколко си спомням, протестираха против вноса на чужди стоки, месо и мляко отвън от страна, която е там нещо объркано. Не се занимавам с политика, не го разбирам. Искам да кажа, че тези хора, които протестираха миньорите, те са прави. Аз не мога да, като човек, да взема страна. Но те нямат право, нека протестират. Мирен протест. Да чупат, да палат. И така нататък. Аз съм против това. Тоест, това, което правят цял живот, съм против нас. Тренирайки, готвяйки се всеки Божий ден, така ми започва дена, с тренировка, но и с молитва. Господ да ми дава здраве, да ми дава разум и късмет. Казвам си молитвата, искам това да стане мечтая, молитва на всеки български човек сутрин, преди да излезе, отиде да работи или да пазарува. Пред тях, на вратата, нека си закачи една хубава осветена икона и да каже, Господи, пази ме, давай ми живот и здраве, дай ми мъдрост и късмет, за да правя добро. И ще се оправят нещата. Вярвам в това. Прекрасни думи. Аз самият оставам безмълвен, когато те слушам, но ми се иска да поговорим и за спортните успехи. Аз ти споменах за Иван Хърков. Какво почувства ти? Ти си виждал толкова много от твоите възпитаници да стават световни шампиони, но след толкова дълга пауза отново да имаме шампион. Разкажи ми емоционално как го преживя. Страхотно. Не може с думи да се опише. Ти ме връщаш, защото аз съм построил на село една камбанария и съм дарил две камбани. И това е, си приличат нещата. За първи път ми минава през ума това нещо. Когато държах двете камбани и ги удрям, и отдолу свещеника, който ми е роднина, ми казваше какъв да е ритъма, нали? По същия начин, когато Иван стана световен шампион и свири химна, чувствам, пожелавам го на
да го изпитат хората. Който не го е изпитал, нищо не знае. Който не го е изпитал, не знае какво е България. Какво е българския хим. Нямаш тяло. Душата е всичко. Всичко ти трепери. Душата и отива нагоре. И си, това е истинското щастие. Викам право. И винаги ще казвам, той не е само голям човек и шампион. Той е и полицай. Супер. Когато ми го разказваш това за българския химн, се сещам малко преди празниците. Бях на една бойна гала вечер кикбоксова, профайт в Дупница. И сториха преди началото на шоуто всичките бойци на ринга, традиционно знаеш, и пускат химна на България. Само че музикалната уредба не тръгва, няма музика. Диджея не може да се оправи. 10, 20, 30 секунди тишина. И в един момент публиката, залата беше пълна, много хубава заедно в Дупница, запя Мила Родина. И ти казвам, ето тук целия, отгоре до долу, тръпки всички почнахме да пееме. Такова нещо за първ път ми се случва. Ти знаеш, толкова години сме с тебе по гала вечери бойни. За първ път ми се случва такова нещо и се почувствах невероятно. Съжалявам, че не бях там. И като говорим за бойни гала вечери, ти отново сложи твоя късметлийски анцук на България, за да изведеш няколко от твоите възпитаници на шоуто BKFC, бокс без ръкавици в Арена Армец. Отново беше през ноември месец, мисля, да. Края на годината. Росен Димитров, Мариан, Веско Иванов, да. Все твои момчета записаха прекрасни победи. Каква беше емоцията отново да си в близост до екшена? Аз да в живота си казвам го, всяка моя дума е клетва, защото аз вярвам в Бог, че в момента душата на хората не умира. В момента ме слушат моите родители, слушат ме всички мои приятели, които са ми помагали и аз съм им помагал и съм благодарен и моите треньори, разбира се. Всичко, което съм направил и постигнал, и Войчо ми, разбира се. Вярвам в това и по този начин така живея, така правя всичко, че едно те са си живи и ме гледат. И затова, когато ме поканиха, те ми се обадиха няколко пъти. И Росен, и Мариан, и Веско. Бате, с тебе да излеземе. Аз не искам, им казвам, пак ви повтарям, не искам е толкова на някой да взема чужда слава или чужди пари или нещо друго, което си е твое. Не го искам. Знам, че няма да ми донесе щастие. Първото нещо, което попитах, няма ли да се... Аз не съм ви треньор отдавна. Аз не съм треньор по бокс. Няма ли да се обидат вашите треньори? Те казаха не. Ние сме говорили за тях, също ще бъде голяма чест. Искаме само да дойдеш. Искаме само да излезем с теб и ще ги убием. И те го направиха. Отделно като човек, ще призная, че аз естествено се притеснявах много, защото те имат семейства, имат деца. Гордея се, че съм кръстник на Росен на децата. И сега ще кажа нещо, което не, той толкова беше вдъхновен да победи и не беше правилно тогава да му го говоря, се едно давам назад. Но се притеснявах нещо да не стане и си викам, Боже Господи, ако нещо стане това дете, да си кръстник, ти си духовен баща на тия деца. А аз съм вече на години, аз трябва да се грижа, аз така го приемам това. Аз трябва да се грижа за... Ей, не дай си, Боже, да стане нещо. Трябва да се грижа за тия деца. И така бях много притеснен, но в същото време това е в разговора, когато ме поканиха. Иначе, но те знаеш как говорили. Бате, ти застанеш, само застанеш до нас, не, ще ги помета. Не ме интересува, бе. Видя, десен е. Това са... Да не съм тренер по бокс, да не говоря, но видяйте какво правят обчетите. Ако ми позволиш, дори тук ще добавя още нещо, защото когато стана ясно, че Росен се завръща, с тебе се чухме по телефона и ти наистина тогава беше много против и дори ми беше казал, че ще се опиташ да го убедиш да не го прави това нещо.
Но най-интересното не е, че... посмях, това е истината, че всичко, което сега се говориме, го говорихме после. Ние всеки ден се чуваме, човек. Всеки ден, даже някой ден по няколко пъти. Винаги има нещо да обсъждаме, нещо да ме питат. Такава връзка имаме, нали? А те винаги са пък двамата. Като говоря с Росен, значи Румен е до него. Двамата са изключително вдъхновени и за мен е огромна чест, когато си говоря с тях, без значение дали е за интервю или за нещо друго, изпитвам невероятен респект. И това, което направи Росен, защото много хора го бяха отписали, казаха, о, той е самбист, къде е тук, ще играе с... нали, с... Чизбокс, да. Чизбокс, къде е тръгнал толкова ръцене. Години. И той отиде и излезе с бисе, не е нещо да се дебне на такова, директно те си влезнаха като беше като на уличен бой. Да, да. И той каза нещо уникално накрая, което може би ще остане завинаги в историята, че няма млади и стари, има можещи и неможещи. Какво мислиш за тези думи? Мисля, че това е... Това е истината. Особено на... за всичко в този живот. Няма да си поставяте млади хора, няма да си поставяте прегради, или да кажеш, много хора се раждат и умират пенсионери. В душите си те никога не са живяли. Те никога не са мечтали, никога не са обичали, никога не са рисковали. Мечтайте, борете се и ще успеете. Няма значение възрастта, бе, човек. Поред възрастта ти си постигнал нещо, ти се променят мечтите. Примерно. Но духа, човешкия дух няма възраст. Не знам с душата си до кога и каква е мярката. Аз го казвам, показвам и доказвам. Няма възраст. Елате в залата на медените. Елате, нали, ако минеме в... Къде съм аз? Роден в... Ето, и това ще го кажа. Не да се тупам у гърдите колко съм велик или такова. Не съм откачил грандоман некъв комплексар. Аз се родих на село, израсах на село, вместо на детска градина баба ми почина, разказвам винаги с удоволствие и гордост, дядо ми водеше с овцете и с кравите и с конете. Това е моята детска градина. На 12 години започнах, аз мога да и сега никъде в природата не ме е страх. Аз сега отивам, Витоша, ще изкарам сутринта, ще дойде по същия начин тука. Знам какво да направя, аз съм дете на природата, реално, не на детската градина. Но, за какво го разказвам това? След това дойдох в София, разказвам го. Живеехме в една стая, в склад за строителни материали. Не се притеснявам от никой, от данъчни, от нищо не се притеснявам. Елате да видите колко магазини имам. Казвам го, за да ви вдъхновявам. Защото имам много бедни деца като мен. И помагам на тях. Борете се, мечтайте. Ще успеете. Не го ли мечтаеш? Няма как, няма кой да дойде ти го даде. Трябва да се бориш. Трябва да кажеш или като видиш как ме вижте. Ей, ще стана и ще ме надминете. Аз съм гледал Боян Радев и Сашо Томов като Господ. Богове. Гледал съм колите им и векам ще си купа. Аз съм първия след тех, който ти купи Волга. Три Волги. Боян Радев, Сашо Томов, аз и той гимнастика, олимпийски шампион беше, той отиде по Америка, изчезна. Залата на стадион Раковски ни беха една до други и спираме. Кой съм, аме? Сирач. Не съм сирач, да имаме бедното дете от село. И сега, като е демокрацията, видяхме кой. Покажете, бе, вие най-бедните деца сирачите. Носете в душата, къде, сега ще покажем кой. Работиш ли? Честен ли си? Мечтаеш ли? Ще успееш. Страхотно е, че ти разказваш как основите на твоя живот са били положени на село, там където велики български автори като Йордан Йоков и Елин Пелин са описали тази магия на българското, а в днешно време огромна част, огромен процент, дори ме е страх да кажа колко, от децата не са виждали крава или овца,
на 17-18 години не са виждали на живо крава или овца, което според мен е страшно. Навлизаме в една друга, но аз ще се огранича, няма да занимавам и да говоря, макар че живота всъщност, аз често казвам, аз не се занимавам с политика, всичко е политика, реално. Но защото ще стане много дълго и съвсем центъра ще изместиме на интервюто, ще кажа така, хора, даже за много сте много успяли, имате в градовете всичко, всеки да се върне корена към корена си, да отиде да си постигне малко, говоря не за европейски програми, правителствени програми. Не бе, възстанови си там, където се родили, даже ти да си роден в някой град. Те го показват, да гледат ничия земя, как хората. Защо трябва като мен да отидеш в Америка, в Испания, в Австрия или къде ли не, да живееш няколко години, да се трудиш, за да се събудиш нощем и да кажеш, не, връщам се, България е най-хубаво. Не бе, не ходете. Аз ви го казвам, България е най-хубаво. Всички се познаваме, повече сме роднини и като си добър човек ще ти помогнат. Има от нас бедните хора успяли, те ще ти подадат ръка, ще ти дадат съвет, ще ти дадат пари, ще ти дадат работа. Елате си тука, стегнете си къщите на село, правете едно ремонтче, колкото можете, дворчето, което имате, и 600 квадрата, не и 500. Забийте, знаеш колко е лесно да пуснеш по едно фасолче. И по едно картофче. Така е живота. Всъщност, ти ще се върнеш към живота. Цялата философия на живота. Когато насадиш добро и виждаш напролет как растат ей такива бобове. И си ядеш вкъщи, майка ти или жена ти ще го свари това, който ти си го насадил. Аз така уча децата си. Ние винаги единия ден или събота неделя сме си на село. И това го права. Да разкажа ли, че зет ми е американец и е по-българин от много българи тук, защото е кръстен в Рилския манастир и е венчан Света Неделя. Истински християни. Обича България. Зет ми от Лос-Анджелес, Калифорния, разбра какво е България. По-хубаво място вика на света няма. И си купи им от говедарци. А аз съм от Окол, за седното село буквално. И сега минавам през Окол, ходим в говедарци обратно. Най-хубавото място на земята. Рая на земята. Къде се тръгна? Седи си тука, бе. Работете, бе, хора. Стегнете си къщите, елат си на село. България никой не може да унищожи. Нямаме загубена битка. Ние колкото така някои са се объркали. Политиците, те не са расли тука и не знаят, не осъзнават, те не познават народопсихологията. Какво става и какво се случва в нашите глави и сърца. Ей! Много ще сбъркате. Има всеко нещо момент. България ще я има. Никога няма да я затрием. Никога няма да се предадем. Никога няма да допуснеме да ни обяснявате колко пола има. На мен ли ще ми мислите колко е? Колко сте? Кой сте? Я покажи. Ха, ти как се и къде са родителите ти да ти забият ваша марва врата? Ти как си роден, бе? Дама бащи ли имаш? Питам аз. Той е там. Кажа ли името, бе? Дреме ми на Шмайзера. Кокорчо ли какъв е? Него дама бащи ли са го правили? Оттам ли се е родил? Или другите, или две майки, да. И той се е създал, родил се. Брае, и кой ще им го кажа? Аз ще им го кажа. И ще ги питам. Не ме е страх от нищо, бе, не ме е страх от смъртта, бе. Кво ще ми направи? Знаеш, че го изпревара. Само да си помисли. Не ги заплашвам, обещавам. Объркали се много хора. Стоян Саладинов, с тебе винаги е
емоционално приключение, като влакче на всякакви усещания, когато си говорим с теб. Насълзих се няколко пъти, видях, че ти се понасълзи и съм ти много благодарен, че отново споделяш твой невероятен житейски опит и мъдрост. Още веднъж да поканим всички, които се намират в района на Кюстендил на 18-ти, заедно с Георги Пътков, колегата от YouTube канала, Мария Оряшкова, Армен Назарян и ти. Близнаците. Ивелина Никола каза, че ще дойде. Всички, които са свободни, тогава не са на лагер или на състезание, спортисти, на които аз съм помогнал и всички заедно, взаимно си помагаме. Това е едно хоро, това е един процес взаимен. Дикана да дойдат с каквото могат да помогнат, защото ние с Боби Янаков и Ради колегите ще показваме, след което ги моля те да минат между хората, защото тук е, нали, острието на бръснача и нож за две острия, някой да не би, тези неща, които показваме, са или убиват, или усъкътяват. Значи удари в очите, в ушите, в гърлото, в тестисите, ударите са само в слаба точка на човешкото тяло. Ако някой с по-лоша координация нанесе такъв удар на някой дете или на партньора си, ще стане страшно и затова всички ги приканвам. В момента, в който покажем, минават, гледат и много внимателно да се работи. Това е вече, но ще го правим. Поемаме риска. Обясняваме, показваме всичко, докато можем, докато дишаме, каза съм го винаги, ще го повтарям. Едно дете да спасим от насилие. Заслужава се, не ми е жалко.